Днес ще да правим презентация на един нов модел падащо легло. Всъщност не толкова нов, но нова комбинация. Две канапета с падащо легло и гардероб. Традиционно имаме панти с плавно прибиране. Тук имаме ракла за седалките. Разбира се, тук имаме още две ракли пред падащото легло и тук. Така че те двете заедно събират колкото две крила на гардероб. Значително място за прибиране на багаж. Човек, докато се научи да си подрежда главниците, се минава време. Падането на леглото е традиционно бързо и лесно, т.е. махаме само облегалните възглавници. Механизма на ХПЛ работи традиционно леко. Свалянето става с едно пръстче. Леглото е готово за спане. Малко по-високо, но за сметка на това не се маха седалката, защото тя е приблизително колкото едно легло. И твърде неудобно за ежедневно махане. Ето вижте, че прекалено голям размер, за да я махне. Тук имаме още една ракла. Подлакътник библиотека, който също е тапициран. В случая имаме тапицирана основа и тапициран подлакътник в комбинация кожа и плат. Леглото също много бързо придобива дневния си вид за използване като дневно. И запомнете, който има падащо легло, никога повече не си оправя кревата. С едната през рамка се хващат възглавниците, с другата завивката и раклите се използват за друго. Благодаря за гледането.